Preleko na strani strve, kao. Da. Tu sam. Kak mu se razminam? Na ляво, добре. А над средата на стълбите има ли техен? На стълбите не знам. Защото се чува, че някой стреля, ама не знам техен наш. Обед! Нещо не се отдава. Две минути. Две им малко. Тук ще стоя. Добре, обикновено. Нещо не ни се получава. Аз съм два пъти умирам. Техните е един нов стрелян бур, а той се скри, той за вратата си вижте се скри, защото го изгледам, че трябва да правим и след така прави. И? Сиди, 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 не признай си, нали? Стрелян бур, когато ти пъти си. Трябва ли повече? Като не си признал. Ма и аз съм така вече, няма не признал. Не трябва. Тръгваш един път, втори път, трети път, докато не каже. Много ясно. Не спираш. Не, не се бърят, не. Но убийство в камерата, както ще ме убиха, само леко се показвам, цък в камерата. Мам, бе. Да. Преди да го взееш извикано, сигурно да ви кажа. Боли ли? Или не много? Нали? Да, ми целиха на гол. А, къде? Отдалече не е проблем, близко е по... Няде. Не, трябва да анулираме и да спадим до сега. Той е вкусено за нас след. Примърчаваме... Еми, не знам как е до положението, ако се става да изтичам, долу и да видя как е да ви вникам. Става, айде. Аз мога да дойда с теб. Айде, аз си до с теб. Yes, Илян идваме долу. Три, ще ви вник, две, едно. Айде. Thank you.
някой убит ли е? Не знам. Ами така е вляло, да, ами така е вляло. А оня си стои там, аз имам по-хубав ъгъл, ако искаш, давай. Убихме го, убихме го, убихме го, давай, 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 убихме го. Айде ми так. И так. Ето ме, ето ме, ето ме. Ови ли? Да, айде. Ти пази вляло. Оп, отгоре, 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 отгоре. Ляво. И аз го видях. Някой напред пази ли обаче? Да, някой напред да пази. Убий го, убий го, убий го. Да, не качаш. Стой там. Сам беше, сам беше, давай. Ти ми толкова много маската, че нищо не виждам. Давай напред. Давай напред. Убихме един току-що. Убих един! И Робърт е убит. Да. Аз трябва да премина на М-ка. Така, сменим оръжие, сменим оръжие. Къде си? Къде си? Къде си? Бит! Един друг ли си дек? Не бях аз, ти го уби него! Аре, бързо, бързо, бързо! Помощ, помощ, айде!
Някой да дойде! Някой да идва! Убит! Само един остан. Всичките. Ти 6 човека взеха отпред и ужас. Ами, Марко отзаде. Снима. О, това ще е материал.